И сега, дами и господа, почваме с даряването от родителите. Ако обичате. И ако обичаш... Вземи единия телефон, че съм с два. Тук са нашите хора, тук на Ечо. Ние сме репортерки, кажи. Направо си би ти бе. Направо си би ти бе. Чом да следям с децата, ма. Къде? Вънка. Хайде, пени малко и водичка. Добре, хубаво. Не, няма. После ви кажа, говорим за това. Лиля, Иванка и Румяна. И Руси беше на линия. Чакай, там ще се. Кой ще взема събори сега? И сега добър вечер, родителите на Йоана. Подаряват един доманец за взетия, нека бъде жив и здрав, с една хубава целувка и бурни аплодисменти. И една хубава целувка, нека бъдете живи и здрави и много благословени. И сега бащата иска да подари на неговата дъщеричка златни обицички с диаманти. Нека бъде жив и здрав. Аплодисменти отново за родителите Йоана с една хубава целувка. И сега 800 евро от родителите на Йоана. Нека бъдат живи и здрави и много благословени. С един кючек първо и после искам да поздравим специално от родителите за младоженците. Да направим един кючек и после... От Патен Христия, неговата съпруга, за младоженците, нека бъдат живи и здрави, много благословени, щастлив живот и дай Боже внучата. И
500 евро от Руси парчето само за младоженците специално, което се връща, който се намира в България. От всички парчета са тези 500 евро. И един специален поздрав от Мати Христо и неговата съпруга за младоженците. Любим певец на неговата съпруга, Ставате с Валентин. Маличка, нали? Само специално за родителите и младоженците. Ona sagapane Osodinata Efigues que cano Ragmata trela Ona sagapane Como sagapone Esses parecidos Mapises naso Vosso sagapone Дорогие път да докараш ефекти. Има да би специално за Руси парчето и Иван Ивотова от Ицо и неговата съпруга. Няма ефект. Това е Бима. Иска да му пущам лайк. Това е неговият телефон. Брайлих поясним има. На YouTube снима това е. На Гергана. Говоря, Брайлих поясним. На Гергана. На Гергана. Порке? Специално за Владо Шуята, да го бъде че здрави той. Добре. Къде да добавя Румяна? Къде да добавя? Румяна за кой излиза? Да? Не мой добави ga, чакай. Дръж.
Ей, се. По-добре ли? Ей, се. Ефектно. Ей, се. По-добре, нали? Ей, се. Ей, се. Сега чакай да почне музиката. Гладка прибавя. Сега дойде редът на майката на Владо, която подарява един златен ланец за Йоанка. И майката на Владо подарява общо 800 евро. Нека бъде жива и здрава и много благословена. С една хубава целувка също. Да поздрави майката с един хубав кючек. Денкичек? Да. Даниела!
Сега нека дойде Войчо Ласко на сцената. На сцената ли? Няма, не го спирай. И така Войчото, който дава 50, 100, 150, нека бъде жив и здрав една целувка. Дай Щелян, Тошка. Войчото иска един специален поздрав. Много направи, твоята кака покажи, Мерцедеса как върви. Благодарим на Войчото, нека бъде жив и здрав. Дядото на Йоана, нека заповяда на сцената. Ей се. И така, дядото дава 50. Лелио, много те обичам. 150, 200, И аз обичам, Лелио. 250, 300, 350 евро, нека бъде жив и здрав и много благословен. С една целувка. Няма да иска нещо на Линди. Нещо на Линди. Филип, ре, да показвай. Bro, you're not funny, bro. Lady P от Лос-Анджелес. Сега да заповяда ледата на сцената. €300, нека бъде жива и здрава. Мамо. И с една прекрасна целувка. Иска Паула. Колега Паула имаме ли? Паула. Yes, sir. Специално от ледата за младоженците и всички гости.
бабата на сената. Този микрофон да го се чуе. Ще ми убиеш клиентурата, бе? Няма да имам клиент. И така бабата дарява 200 евро, нека бъде жива и здрава и много благословена. С една хубава целувка. Един специален качек от бабата за младоженците и всички гости. Айде! И вече продължаваме с яки кенчеци, забавления за всички гости да заповядат на дансинга. VIP парти от Тича линейката за всички гости, айде!
А сега, дами и господа, очакваме Старлекс на сцената. На сцената заповядайте! И специално поздравче за младата двойка, за Йоана. И всички млади да заповядат на сцената. Който желая, разбира се. Айде! Let's go! Pero otra vez, baby, yo confío si tú me amas. Tú eres muy ciudadana.
А сега нека малата двойка да вземат два стола, един срещу друг, да вземат една обувка от другия и да седнат с гъб. Моля, нека да ме миришат. Вземи си касена, ма. Дако, снимай булката ти. Како? Давай се речко. Юни, миришат по краката му! Какво го миришат краката? На суджук или на вулканка? Готови ли сте? Ето и първият въпрос. Кой е по-добър шофьор? Да. Едно към едно. Кой обича дискотеките? Едно към едно. Кой чисти вкъщи? Едно към едно. А кой пере? Едно към едно. Кой харчи повече пари?
Е, кой от двамата? И двамата? Кой е по-влюбен? Влюбен. Нямаме съвпадение. Ти имаш 4 обувки си дигнал. Дигни една обувка, е, брате. Кой е по-красив? Еми, младоженика не може да участва, той дига всичките крака и обувки. Еми, дигни там нещо, всичко дигаш по две. Еми, тук дига една обувка. Кой държи парите? Айде, къде на? Шефа, полковника. Кой еде повече отваря хладилника? И ти си 170 кг. Кой пие повече? Ама какво пиете? Минерална вода или? Латералната. Не, няма съвпадение, брате. Ти пак отиваш за въдица. Кой се облича по-модерно? Съвпадение и двамата. Кой обича да пътува по екскурзии? Ти стоиш във вас и гледаш някъде ножи деца, нали? Discovery гледа, нали? За жабите, дисекция. Кой е по-голям мечтател? И двамата. 4 обувки. Ако за 6 обувки не знам, кой ще има другите 2. Кой е по сладкото? Кой обича сладко? И пак много си дебел, бе, брате, 200 кг ще станеш. Кой е по-лош? Кой държи ключа за клетката? Когато е по-лош, слиза вътре в клетката другия и го заключва. Кой държи ключа за клетката? Ти ли го държиш ключа? Добре. А сега всеки един от публиката може да зададе един въпрос. Кой командва вкъщи? Кой команда вкъщи? Признай си, брате, нали знае, че всички мъже сме и леща, брате. Голяма работа вкъщи пасувам. Кой ми чуниите? Съвпадение. Не, аз не искам. Вижте бе. Те по принцип много лъжеш. И двамата. Сега се едно да ги питам кой постригва по-добре. Сега имаме ще видим на тези. От коя игра са? Кой лъжи повече по бити или? Ами... Вижте бе. Шефа в къщата и Йоана, това е ясно. Едно, кой че постригва? Кой постригва по-добре? Ладо, съвпадение. Продължаваме нататък. Не. Ами въпрос. Кой е по-боен? По-буен. Кой е повече боен? Няма никой, еми той дигна там. Виж как се издава, че покъде са боксовите ръкавици? Давай, ти си. Аз съм тяхното и искам да попитам двамата. Кой обича истински? Доволен ли си? Много съм доволен, това не е истина.
Кой вярва в Бога повече? И двамата. Чакай, оттам чух някакъв много сексуален термин. Какво имаше там? Секунда. Минчо, ти ли го каза? Минчо ли го каза? Какво га? Чакай, аз ще дойда. Какво га? В плейбой стил. Кой обича Бойчо? Това го чухме другия. Кой от двамата иска повече да имате дете? Колко интелигентно. Колко културно интелигентно, нали? Повече дете. Колко деца? Искам да кажа друга, ама така е по-културно. С буквата е тръгва, нали? Момче ли момиче искате? Момче ли искате? Дай Боже, Господ да благослови, каквото и да е. Ако е момче, който иска момче, другия, ако иска момиче, ми фърлич го на буквата. Не, всичко е точно. Вашият въпрос, господине? Кой направи първата крачка? Кой направи първата крачка? Браво! Имам съвпадение. Лъжат. Кое момише? С червеното. Вашия въпрос? Кой повече пари вади, ни го каза. Вашия въпрос, госпожо? Кой е по-енат? Ако може по една чехличка. Аз мисля, че младоженика лъжи много. Кой обича повече текила? Мислех, че и двамата те обичат. Текила? Не ти завиждам, брате. Малко текила със сол, лимон и трябва да я носиш на ушите. Госпожа, вашия въпрос? Аз го пожелавам близнаци да го турят от двете семейства. Не го турят. Къде? Където искат. Това е огромно пожелание към всички, да. С пожелание, честита нова година и весело прекаране на Пестелагерие. Кой строи бана Марулевта? Кой значи повече пари? Йоанна, я не вас помня. По една бухка купиш. Значи продължаваме да гасти 4 въпроса. Кой играе повече кючек да стане да удари по един кючек? Това вече беше и последния въпрос, защото не остана никакви минути. Дами и господа, кой играе повече кючек? Кой играе от двамата? Я кажи. Ами мисля, че аз. Да, обича да се разделят обувките. Айде. Айде сега един много мърсен кючек и ти пусна, братле. Арабски. Минчо е пророк. На Грета мъжа Минчо е пророк. Ето казах, специално от Густав. Не, другия леко го пускам постоянно. Уважаеми господа, добре дошли на представлението в Нью Йорк.
на вашето внимание е най-яката двойка за вечерта. Послушай тяхният годеж на Владо и на Йоана. Айде сега, яко! על הדרבוקה, המחשמל, בארץ גם את הזהב, רמזי קטנני. Господа, може да се присъедините. Come on! Добрите Gypsy Kings. Llega siguiendo la mira.
Викторината, уважаеми дами и господа, защото няма време. Налеем втората двойка. Панталон, не, има малки деца. После срещу тебе е камера номер 1. Ей, дами и господа, понеже няма никакво време, нека продължим само с ключеците и така от тук продължаваме само акшън. За младото семейство, отново най-екшен кючека. И само да кажа, това е кючека, Люмен Кегана.
На джинса на Тони Радев.